да допускаш това да влизаш в този кръг на жертва, агресор и спасител. Ти почваш да обгрижваш някого с идеята, ето аз съм добър човек, искам да му помогна. Но виждаш едно отрицателно отношение, например, или другия почва пък да свиква с това да е жертва и се да му помагаш. И се чудиш какво става, защо се случва така, ето аз толкова помагам, пък съм онеправдан, никой не ми връща със същото, нали? И влизаш в едни такива токсични мисли, натрапчиви мисли, започваш да отбягваш този човек или пък да му се караш, искаш да го променяш. Става буквално една омагиосна въртележка. И всъщност за мен хората наистина от деца трябва да започнат да се обучават на емоционална интелигентност, да разбират себе си по-добре, да може да се заявяват, да се отстояват, защото когато ти това можеш да го правиш, ти един манипулатор и агресор ще го разпознаеш самото начало на вашите взаимоотношения и няма да допуснеш да се стига до там. А и също и в себе си ще може